Ето как играем на подводници. В малкото поле отбелязваме нашите подводници. Това са една четворна, две тройни, три двойни и 4 единични. Разполагаме ги хоризонтално или вертикално. Правим хубави хиксчета, за да се виждат добре. Между всеки две подводници трябва да има поне едно празно квадратче. Ето така. Две тройни, сега три двойни. И сега играта започва. Айде, ти си първи. Имаш ли на D7? На D7 нямам нищо. Отбелязвам този празен удар с кръгче. Сега питам аз. Ти имаш ли на E3? Не. Ти имаш ли на Z8? Z8. Да, имам. Отбелязвам си, че е оцелено. Сега питаш пак. Имаш ли на I8? Да. Пак си ти. А на I кратко 8? Не, тук нямам. Ти имаш ли на G5? Z5. Не. Добре. А ти имаш ли на B7? Ами може би трябва да провериш тази подводница дали е двойна, тройна, четворна. Да. Това е двойна подводница ли? Няма да ти кажа, трябва да провериш сам. Добре, имаш ли на G8? На G8 нямам. Значи двойна. Двойна е. И сега, за да се улесниш, можеш да си направиш кръгчета във всяко квадратче наоколо. Защото е ясно, че там не може да има подводница.